Чудите се с какво да посрещнете гостите си? Ето това е. Бобена разядка. Става бързо, много лесно и е супер вкусно. За целта ви трябва един прас лук, който нарязвате на ситни парченца, оставяте в купата и започвате да овкусявате. Може да сложите черен пипер, сол, зехтин, лимон, може да добавите риган, може да добавите всяка една подправка, която обичате. Аз добавям и една скелетка чесън, която минавам през ето тази пресичка, защото отново дава един много фин аромат. Не да слагате цяла глава чесън, но да сложите мъничко. Аз добавям и едно бурканче домашна финно смляна лютеница. Към нея добавяме вече свареният ни боб. Вие може да ползвате и боб от буркан, но аз не обичам и предпочитам да си сваря. Тук съм използвала шарен, бял и червен боб. Хубаво объркваме цялата салата. Както казах, добавяме малко лимонче за аромат. Разбъркваме хубаво, сервирате в хубава чиния и бон апети! Да ви е сладко и не забравяйте да ме последвате!